Приятели, здравейте! Пореден от водопадите на екопътека под Камико над гара Боб, Искърското дефиле. Изключително красиви водопади, които в протежението на пътеката около 2,5 км са близо дозина с подобен мащаб. Този може би е най-големия след естествено завършика на екопътеката водопад под Камико. Поздравявам ви, наистина е страхотен и много красив. А това време на годината има достатъчно вода.